Бях добър човек, преди всичко да се срине. Бях добра през целия си живот. Добро утро! Надявам се, че всички имате домашно. We love to do our homework, and we love our teacher too. Then when I throw out these fun questions, you should know just what to do. Okay. 2 plus 6 is 8. And good behavior is. Great. And it's now that part of the class when we say the time of day and date. It's 9 in the morning on January 8th. The sun is out smiling, and it's your husband's birthday. La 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 О, мили мои, спрете да пеете, деца! Лъкнете! Забравих, че съпругът ми има рожден ден. Не му взех нищо специално. Може би ако му се обадим, можем да му направим изненада. О, да, точно Казах там. ти, че няма да го ползваш. Точно там, точно там. Това е задника ми. Не там, не. Давай. Добре, да. Чакайте, мис Мейбъри! Помните ли какво ни учихте? Мисли, преди да действаш. Добре. О, по дяволите, скъпа, какво правиш тук? Млъквай, Джералд. Пищиш като кучка. О, Боже, какво направи? Тя имаше семейство. Ние можехме да имаме семейство. Чакай! Не! О, Боже, какво направих? Пред всички вас. Съжалявам, деца. Не забравяйте да работите върху таблиците си. Бях примерна в живота. Играех по всички правила. И все пак ме изпратиха тук при всички Хитлери и Епщайни по света. След едно окаяно клане, предизвикан от сляпа ярост. Затова съм тук. За да си отмъстя. Беше ли готина? Просто казвам, че ми е трудно да разбера цялата тази мелодрама в момента. Така или иначе, не мисля, че разбирате как работим тук долу. Отмъщаваме на живите, но звучи сякаш всички от вашия ситком на смъртта са тук долу в ада с вас. Буп. Не всички от тях. Тази курва оцеля. Сега всички я наричат герой. Какво е чувството да си оцелял след толкова луда кучка? Надявам се, че най-накрая болната жена е намерила покой. Вие сте толкова смела. Ето $2 милиона. Благодаря! Между всички интервюта и глупостите за дарения, тя спечели толкова много шибани долари. Да я застрелям бе най-доброто нещо, което й се случи. Ти си герой! Ти си герой, момиче! Мама е герой! Тя е герой! Ти си герой! Вие сте герой! О, ти си герой! Тя не е герой! Да, разбрах. Мокси, спри да трепериш. Ще застреляш единствения ни черен звяр. Вау, тук се чувствам толкова обичана. Просто поеми въздух и стреляй. Но това е семейство. При какви обстоятелства трябва да убием човешко семейство? Ами каквото иска клиентът, това е. Може би като гаден татко или мафиотско семейство, това е разбираемо. Но за да се изкорени цяло невинно, не толкова невинно, семейство от горната средна класа? Ей, не знаеш дали са невинни. Това дете вероятно подпалва кучета, може би това момиче тормози австралийски деца онлайн, а този човек, той определено наблюдава. Правилно. Хората са пълни с тайни гадости. Ето защо много от тях идват тук. Но вината за убийството не е наша работа, Мокс. Нашата работа е да убием тези, за които ни е платено. Разбрали? Мисля, че е твърде гадно и бихме могли да бъдем малко по-селективни. Хора, искам да се срещнете с... най-новия ни клиент. По дяволите, Мокси, току-що купих тези змиорки. Чао! Не се тревожете, ние ще се погрижим за тази работа за по-малко от 24 часа. Първото ви убийство е безплатно. От кога започнахме да прилагаме тези сделки? Когато взривиш офиса ми пред клиент, шибано копеле. Сега някой да ми каже, че фантастичната книга е все още непокътната.
Имаш предвид единствения ни билет до другата страна? Да, тук е. За това си ми любимка, Уни. Получаваш награда. Ил, спри. Ужасен си! О, спри. Аз получавам достатъчно от моя терапевт. Хайде да ходим да ближем задници. Изразът е да сритаме задници, Блиц. Все тая. О, Господи. Това ма е тя. Твърде лесно е. Мокси, готов ли си? Аз? Лесно ще се справиш. Една щастлива майка, която тък му излезе от болницата. Губиш, ако се откажеш, Мокс. Хванах те, кучко. Чакай, ще убием това семейство? Не бъди, Женчо. Просто ще убием майката. Съсипваме семейството. Чакай, нека просто помислим за това. Какво беше това, Ралфи? Не знам, Марта. Но каквото и да е, ще бъде за вечеря. Утре! Добре, деца! Вадете пушките! Отиваме на лов за зайци, деца! Какво по дяволите беше това, Мокси? Съжалявам, те просто изглеждаха мили и щастливи. Паникьосах се. Въобще има ли невинни, Мокси? От момента на раждането си паразит за майка си. Мамка му, съзнай се, бебе, такова. Нов план, разпръснете се! Къде отиваш, малкия? Не можеш да се скриеш от мен! Здравейте, дечица! Не сте ли сладки? Хубаво е да имаш ново същество, с което да си играеш. О, мамка му! Знам, че си тук, малко дяволче. Обещавам, че ще те убия бързо и безболезнено. Хайде, нека мама Марта сложи куршум в твоя красив малък череп. Стала, сега не е удобно. Какво не е лошо време, Блици? Какво има? Исках да довърша разговора ни. Относно гримуара ми. Как ме нарече? Книгата ми, Блици. Книгата, която ви беше дадена за работа. Която ви позволих да използвате. Чувам те, скъпи! Мамка му. Както и да е, мислех си. Знаеш, че ти разрешавам достъп до света на смъртните. По закон за повече време, но ми трябва обратно, за да изпълня работата си. Мислех си, ами ако направим някакъв вид размяна. Услуга за услуга. Не звучи ли примамливо? Спри да увърташ, нищо не разбирам, опитвам се да си спася задника. За да е по-ясно. Веднъж месечно на пълнолуние ще ми връщаш книгата след нощ на страстно блудство. И можеш да я задържиш за останалото време. Звучи ли добре, дяволче мое? Добре. Блици, толкова се радвам. Нямам търпение да усетя твоя лигав хуй вътре в моя. Хванахте! Ах ти, малко дяволче! Искате да ни водите към ада? Не и днес, сатана! Ще ви прача там, откъдето идвате! Мили! Сатана! Връщаме ти мръсните създания!
обратно към ямите на ада. Нека коренът на злото стане почитан, докато ние продължим вашето дело. Не става, съжалявам. Огънят не ни наранява изобщо. Но искам да кажа, че мога да симулирам, ако ще те задоволи. О, мамка му, тогава ще стрелям в устата ти. Може да проработи. Мокси! Няма да ти платя за това, Мокси. О да, аз съм добре. Съжалявам, сър. Направих компромис и ни поставих в опасност. Няма да се повтори, обещавам. Извинението е прието, но ако някога отново направиш такава глупост, ще те чукам. Добре, работата е свършена, сега да се връщаме. Един момент. Трябва да взема нещо, което оставих в къщата. Добре, но побързай. Луна, готови сме да се приберем у дома. Нямам търпение да го усетя. Ще правим шипан сандвич с желе цяла нощ. Не, мърдайте. Какво ще направиш, момче? Ще ни убиеш? Трябва. Вие сте чудовища, но заслужавате да имате шанс за живот и цел. Виж децата си. Пред тях е цялото им бъдеще. Задължително ще си изплатите престъпленията. Ще се обадя на вашите земни власти и те ще се отнесат справедливо с вас. Справям се с това по моя начин. Мамка му, имате ли телефон за призоваване на 911? Да, в кухнята е. Това какво е? Универсално дистанционно. Взех го за децата. Ето те. Имаш ли причина за твоето оттегляне, Мокси? Моля? Не ме интересува откъде идваш, просто не закъснявай за работа. Ще се видим в офиса. Добре ли си, скъпи? Добре съм, мило. Трябва ми минутка да се осъзная. Имаш добро сърце, мили. Просто си объркан. Давайте, момчета. Миличкият ми Мокс, ти успя! Направи го! О, Мокси! Отново успешна мисия. И Мокси най-сетне се справи. Убиването на хора не е чак такава работа, но щом те се опитат да те убият. Объркващо е, но вече платих за това. Заслужиха си го.